Тема, която... Много важна тема, ще а именно следим. Това дали ще има повече български стоки в магазините, в търговските вериги. Гостуват ни Теодор Дечев, Асоциацията на индустриалния капитал, Димитър Зоров, председател на Асоциацията на млекопреработвателите в България. Добре дошли. По Вайбер включваме и господин Синапов, Бойко Синапов, председател на Обединени български животновъди. Ще имаме едно директно включване също така с репортер Илиан Велков и на Атанаска Бялкова, сдружение на оранжерийните производители. За да чуем мнението на бранша, господа. Добре дошли. Добре. Проект за постановление на Министерски съвет. Идея на министър Танева, министър на земеделието, за 50% от площите в търговските вериги да са за български стоки. Първо мнение. Конкретно от АИКБ сте заедно с Сдружението Произведени България. Видяхме някакви малки детайли, но като цяло подкрепят. Детайлите не са никак малки, но наистина като цяло подкрепям. Първо, това не е някаква идея, която да се е явила вчера. Това са въпроси, които са обсъждани с години. Много от мерките, за които сега някои са много изненадани, всъщност също се прилагат от години в други държави. Примерно тази 200-километровата мярка, нали, за етикета, че стоката е произведена на не повече от 200 км от мястото. Другият въпрос е, че нашите така наречени малки възражения са свързани с няколко принципни неща. Първото, тези мерки изобщо не бива да се обвързват с кризата от пандемията. Никаква връзка няма между пандемията и необходимостта. Госпожа Танева обаче казва, по този начин ще запазим българското производство, ще го спасим от фалити. Вие казвате, значи, ще да е по принцип. Същите мерки трябва да се прилагат и в мирно време, ако мога да се изразя така, защото някои хора казват, че в момента икономиката е военновременна. Нали? Абсолютно категорично това са неща, които не могат да продължат само до края на извънредното положение. Това са неща, които трябва да бъдат дългосрочни, а някои почти вечни. Някои експерти обаче казват, че това е грубо намесване в пазарната структура, ограничаване на вноса и износа. Тези експерти теоретизират остроумно. Да, действително, може да се спекулира, нали, да се твърди, че това потиска пазарните механизми, само че тук има един тънък нюанс, тук няма забрана да се продават стоки от небългарски произход. Тук просто се иска определена гаранция за българските стоки. Другият въпрос е, че искам да подчертая и да го кажа пак в ефир. Има цял подотрасъл, който е пропуснат в... Вие държите рибните, да. Категорично риба, аквакултури, продукти от тях и т.н. Казвате, няма намеса... За тях и 200 км. Няма намеса мярка, в частна собственост, само че търговските площи са всъщност инструмента, с който тези търговски вериги работят. И 50% от тях някой казва за какво да отиват. Ето тук обаче има намеса. Да ви кажа, то е намеса и в моето предприятие, когато ми определят условията и правилата, както националното законодателство, така и европейското. Когато обаче иска един оператор, без значение какъв да е, да работи в една държава, трябва да се съобразява с нейните нормативни документи и законодателство. Млечният бранш, като никога, е повече от единен и поздравяват министър Танева за тази нейна мъжка позиция, и не знам как е добила смелостта да бъркне в кутията на Пандора. Както господин Дечев каза, това отдавна са стари идеи. Но към момента млечният бранш е изявил категорично своето становище, и то от животновъдния сектор, който, ако можем да го сравним сега, е много модерно здравните теми, е един болен, готов на обдишване и сложен на обдишване, който ще умре, ако доброени дни не му окажат необходимата помощ. Така. И именно, само да довърша, и именно защото, изхождайки от позицията на млекопроизводителя, фермер, той е в изключително тежко състояние. И млечният бранш иска 90% от всички продукти млечни в България, които се търгуват, да са произведени в България, и 100% от тези 90 продукти да са произведени от българско сурово мляко. Това е една подобни гаранция мерки, за потребител. Подобни мерки прочетохме в едно отворено писмо на Обединени български животновъди, подкрепено от доста организации, вероятно и вие сте там в този обсег за спешни мерки. Нека да включим сега на пряката ни линия Бойко Синапов, който е председател на Обединени български животновъди. Добро утро, надявам се, че се чуваме.
Добро утро, добро утро на всички зрители и на всички вас. Тези мерки, тези ограничения, които ние прочетохме в това отворено писмо, не влизат ли в сблъсък с европейското законодателство? Говорим за свободен европейски пазар, общ европейски пазар, със свободно движение на стоки, внос, износ. Вижте, аз първо ще използвам възможността, за което ви благодаря за включването и да благодарим на министра Танева за твърдата позиция, която защити нас като първи производители. Ние сме производители, млекопроизводители и животновъди, които произвеждаме животинска и продукция, животни, живи животни и сурово млеко. Нашите потребители са последните потърпевши. А нашите преработватели, които са между тези вериги, големи вериги, преработвателите казвам, които изкупуват от нас продукцията, месопреработвателни предприятия, мандрите, те са притискани от тези вериги. И ние от всички животновъди, Обединени български животновъди, е организацията, която представлява България в Европейската федерация по животновъдни науки, сме заявявали многократно, че искаме да си защитиме нашите интереси. Ние в момента, може би, сега е момента да защитим нашите интереси. И за съжаление казвам, вчера чухме отзивите на веригите, те са поставили условия, които ние да излезем на паркинга. Не, ние българските производители, всички, не само животновите, твърдо заявяваме, те ще излезнат от България. След като те така се държат с нас, доста ние ще направим сериозна така, че... закана. Тоест ги гоним. Ами вижте, те не могат в чуж дом да поставят условия, защото българските... Те биха казали, това е нашия дом. Ние си плащаме за ток, за найма на служители, плащаме точно за плати. Така, благодаря ви за поправката. Благодаря ви за поправката, точно така. Ние си плащаме в България и може би сега е момента ние като държава да си защитиме българския производител. Още веднъж благодаря на министър Танева. Добре. За твърдата позиция и се надявам, че по този начин ще защитиме и потребителя българския, и нас като производители. Какво мислят сега от Сдружение на оранжерийните производители? Атанаска Бялкова, Илян Велков разговаря с нея. Все пак да чуем философската концепция. Защо според производителите трябва да има някаква част, която да изцяло българска нормативно тип квота? Тип квота. А, вземи си ги тия. Намираме се в една от оранжериите за домати в Първомайското село Бяла река. Това е едно малко производство, което е разположено на площ от 7 декара. До мен е Танаска Бялкова от Сдружението на оранжерийните производители. Госпожо Бялкова, как гледате на предложението на държавата да се обособят зони за българска стока и на отпора на веригите? Ами искам да кажа първо, че от 10 години ние искаме да има обособени щандове за българско производство в веригите. Но ето, виждате, че 10 години това не се случва и въпреки пандемията проблема продължава да съществува. Все пак тези вериги работят в България и в много европейски страни си има обособени щандове за производството на съответната страна. Така че крайно време веригите, особено в този период на пандемия, да си обособят места, да се продава българска стока, но стоката да се продава не в един обособен кашон или касетка, а всеки производител да се излезе на пазара с логото, за да знаят производители, за да знаят потребителите от кой точно да си купат. С времето ще се разбере коя стока те предпочитат. Съгласни ли сте обаче да продавате на паркингите на веригите? Такова мнение се чу от тяхна страна, ако не ви дадат вътре всъщност място. Ами, аз мисля, че тяхните паркинги са доста малки, за да ни събират. И просто тяхните клиенти няма да има къде да си паркират колите. За мен това е пълен абсурд. Предпочитате ли веригите да зареждат от български производители стока или напротив? Вносната предпочитат повече? Ами мисля, че ние имаме много добро производство и много качествена стока, така че те трябва да започнат от всички български производители да пазаруват. Какви цени очаквате за доматите по Крив Великден? Ами цените тази година ще са по-ниски, защото потреблението е паднало. Ние виждаме, ние вече берем. Но въпреки това, ние сме щастливи, че може да продаваме. И в финал апела на кратко с две думи към веригите, какъв е на производителите? Ами, веригите вече да се осъзнаят, да си обособят щандове за българска стока с логото на производителя. Както е при млечните продукти, както е при колбасите, да престанат да шмекеруват.
Това беше мнението на оранжерийните производители. Предстои развръзката, за да видим дали ще се стигне до консенсус между веригите и производителите. Добре. А за хора като Атанаска Бялкова, с такива малки производства е изключително важно. Тържища, държавата, господин Дечев, не може ли да организира тя, а трябва да влезе в търговските вериги? Значи, вижте, дайте да се вика да свалим картите на масата и да престанем да се надлъгваме. Нали? Първо, никой не иска да пъди веригите. И да демагог. Да, не е това ефекта обаче, защото чухте, че имаш и такива. Казаха, господин Синапов така доста рязко. Господин Синапов го познавам от години. Той е един човек с патос, планинец, нали? Планината ражда хора. Въпросът е в друго. Първо, в самите вериги се продават доста много български стоки. Факт. Въпросът обаче не е само в това да ти продават стоката. Въпросът е и в условията. Значи, там има мърчендайзингови средства, нали, за повишаване на оборота, които са така композирани, че всичко е за сметка на производителя. Хващат господин Зоров за ушите и казват, виж сега, нали, трябва толкова и толкова хиляди копия кофички да бъдат доставени на цена едва ли не под себестойността, за да направим една хубава промоция. И тук уважаемите вериги послъгват, защото те твърдат, че около 30% от оборота е промоционална търговия. От страшно достоверни източници на най-високо ниво в веригите знаем, че над 50% е. Добре, да погледнем обаче от другата страна. Господин Зоров, гледам към вас. Искаме да ограничим промоциите, искаме да ограничим чуждия внос, т.е. да го ограничим, да дадем превес на българското производство. Българското производство обаче в състояние ли е да покрие всички нужди? Това е най-големата манипулация и демагогство, че едва ли не българското производство не е в състояние. За разлика от някои сектори, българското животновътство, понеже явно това са устойчиви хора, по-устойчиви от политиците, оцеляха през тези години и конкретно ако говорим за млечния сектор, е в състояние. До сега беше убиван този сектор и моето впечатление, аз вчера чух разговора между животновъдите, виждам едни отчаяни, но същевременно освирепели хора, които вече няма какво да губят и могат да стигнат и до крайности. Господин Синапов беше един от изразите, но и другите отреагираха много тежко, господин, защото казаха, защо ние трябва да опазиме своята страна. Защо не се съберете българските производители и да си организирате, да кажете държавата, помогнете ни да организираме български тържища, на където клиентите да дойдат и да купуват само българска стока. Защото ефекта може наистина тези търговски вериги да кажат, ми добре, ние не искаме да работим в тези условия и да ги напуснат. Вижте сега, мога ли да ви задам един риторичен въпрос? Вие работите в една уважавана телевизия, ако утре ви викнат в една будка, бихте ли отишли и колко време ви би трябвало, за да ви гледат зрителите? Тоест, клиентите не отиват. А мога ли аз да влязам в тази уважавана телевизия и да кажа, че искам да водя, ако тя не ме иска? Ма ние говорим, че в държавата, когато има правила, и телевизията съобразява с правилата. И трябва... Какви са правилата? Това дискутираме в момента. Значи, защо не направи държавата тържища, а трябва да се влиза в частна собственост? Някой казва, то е противоконституционно. Ама вие питате ли българския потребител какво иска, защото той досега е манипулиран, ако отиваме натам, защото се оказва, че едва ли не пазителите на цените са търговските вериги. Това е една огромна демагогия, манипулация и утопия. Както господин Дечев каза, това е за сметка на производителя. Някои български продукти са по-скъпи обаче, господин Дечев. Факт е, хората трябва да могат да избират. Кое, не спори. От кое са по-скъпи? Има и по-скъпи, между другото. Вижте, наша зеленчукова продукция е по-скъпа в много случаи от конкурентната. Въпросът обаче не е изобщо в това. Въпросът е примерно в факта, че тъй наречените бели марки, т.е. марките, които стои там някакво лого на самата верига, се произвеждат или от български производители, или от чуждестранни производители. В много случаи от чуждестранни. Нали? Но който и да ги произвежда точно по себестойност. Те имат нулева рентабилност, те не носят печалба на производителя. Хората се хващат за това нещо само, за да осигуряват някакво допълнително натоварване на мощностите си и за да са сигурни, че имат някакъв обем, дето се вика поне, за да плащат заплатите. Има ли опасност да поскъпнат стоките сега? При никакъв случай. Не. Никакъв случай. Могат да поевтинеят, ако има правила в държавата. И аз ще ви кажа, това храната е свързана с националната сигурност. Видя се в едни условия на пандемия, особено първите дни. Европейска солидарност и почтенност няма. Всеки гледа как да се спаси. Ако това нещо или подобно продължи една година, какво ще стане? Ще умреме от глад и си сипеме животновътството ли?
Има, коя друга страна постъпва то така? То може да няма стоки от чужбина, защото и те не произвеждат. Вижте, по естествен път да стане това, което казвам. Още повече да стигнем до реалностите. Нашето производство не е конкурентно на външното. Защо? Защото старите страни членки определят правилата. Те имат по-високо субсидиране. В момента разрешиха държавни помощи. Разрешиха. Не ги дават. Но се дават от националните правителства. Те имат бюджетите и парите, и онзи ден Холандия стигна нагло и се скараха с Португалия. Тук казвам, вие защо нямате пари да си компенсирате милиардите и да си подпомогнете вашето производство а и така да нататък? Попитам, вие имате ли прогнозно число, колко губи българското производство от наличието на чужите стоки и промоциите, които се правят в веригите, хранителни магазини? Аз ще ви кажа само едно. За 20 години, от вчера направихме една бърза анкета сред колегите, от 2007 година всички предприятия върват като нетни приходи, и като, т.е. като печалба, стремглаво и пиково надолу се забиват и са готови да катастрофират. От 2007 година всички очакваха, че Европейския съюз ще ни помогне. Не! Той създава правила за един пазар и за излишъци, които те имат на ниски цени. Да обърна въпроса само. Да. Какво ще спечели тогава българското производство, ако тези мерки заработят? Ще спечели българския потребител. Първо, ще оставят парите си в собствената държава и от данъците ще влезат за образование, здравеопазване, пари, които в момента търсиме от някъде, защото в този бранш са заети около 100 000 човека. А ако отидат на улицата, ще струват около 120 милиона всеки месец на държавата, за да компенсира работниците му. Господин Дачев, а в противен случай държавата получава по 50 милиона от този бранш. Работи ли протекционизма според вас? Значи, вижте, искам да съвсем мъничко да коригирам казаното от господин Зоров. Неговите числа, според мен, са абсолютно точни и верни. Проблема обаче не е в Европейския съюз. Проблема е даже не в законодателство, а в практики в отделните държави. Допуснати практики. Обадете се на господин Канчо Стойчев. Той ще ви даде писмо на Лидъл Франция. Работа в което, с други условия. Така в което Лидъл Франция заявява... Нека да не споменаваме само... Лидъл Франция не е на българския пазар, уверявам ви. Няма да ви... Аз ще съм ви свидетел пред себе. Все пак да предупредим. Значи, една могъща търговска верига, оперираща не в България, а Франция, отговаря на българските производители. Вие имате прекрасни международни сертификати, но нашата политика е да купуваме местна стока. Разбрахме, господа, вашите аргументи. Благодарим. Според мен, по естествен път... не е нужно да бъде нормативно. По естествен път, това, за което говорим, ще стане. Просто скоро няма да има стоки от чужбина, за съжаление. Не, авокадо не се произвежда в България. И цитруси също. Вижте, ние се обръщаме към премиера, защото стана модерно през оранжеристите от Чирен и така нататък. Господин премиер, осъзнайте политиците и спасете българското животноство и производство, защото после няма да може да го възстановите в следващия живот. Доколкото разбрахме, през изминалия ден вече има сформирана работна група, така че нищо все още не е решено. Да. Благодарим много за участието. Не е нужно да се бърза.